Добър ден, уважаеми зрители! Днес ще имаме възможност да се видим с изтъкнатата пианистка професор Роксана Богданова, председател на Общото събрание на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Професор Богданова е известна с това, че концертира дълго. Тя е изпълнител, който има много богат репертуар. Един преподавател, изтъкнат както по пиано, така и по камерна музика, по методика на обучението по пиано. Човек, който много може да каже за ролята на музиката при формирането на личността, за мястото на обучението по музика, по-специално за мястото на обучението по музикален инструмент, а и специално за това какво може да научи пианото, какво може да допринесе за развитието на младите, на малките деца, изобщо за всичко, което може да получи нашето общество, ако обърне по-специално внимание на възстановяване на добрите традиции за обучение по музикален инструмент. Професор Богданова е човек с също така и голям административен опит. Тя е била и шеф на катедрата по пиано към Музикалната академия. Също така познава добре нашата история, по-новата история на музикалната ни култура и може да ни разкаже и много интересни неща за всички хора, които са свързани с нейния живот, за музиканти, за големи личности на културата, за шуменската връзка при формиране пък на пловдивската интелектуалност. Така че има, мисля, много неща, които може да научим при разговора с нея и нека минем към самия разговор. Здравейте, професор Богданова. Радвам се, че гостувате. Здравейте, благодаря за поканата. Много се радвам, че имам възможност да споделя своята тревога от това, че до някъде музикалното образование в общообразователните училища намалява като обем, намалява като възможности. Струва ми се, че с навлизането на изучаването на информатика и на чужди езици часовете станаха значително по-малко за обучение по музика. И всъщност се надявам това да не продължава намаляването на часовете по музика, защото чрез музиката всъщност децата разбират, изучават едно изкуство, което пресъздава всъщност света. И то по един начин, който е близък до човешката природа и може да бъде разбрано от всеки. Специално, що се отнася до обучението по пиано, мисля, че инструмента е много подходящ, за да се пресъздаде целият звуков свят, който е около нас. Всичко е звук, всичко е една атмосфера звукова, която много лесно децата могат да пресъздадат на инструмента, който е богат, който има голям обем и възможности. Там да се намери и клаксона на колата, да се открие и кучешкия лай и мялкането. Всичко това в началото е един много лесен начин да се приобщи едно дете към инструмента, а после вече то получава различни насоки от педагога, за да развива и своята концентрация, и своята аналитичност, и своето адаптиране към инструмента и към музиката. Изучава всъщност музикалната литература, която е много богата за пиано, много повече, отколкото бих казала за някои едногласни инструменти. И чрез тази музикална литература те се запознават всъщност и с различни епохи, от барока до съвременността. Правят се аналогии, разбира се, с останалите изкуства, защото музиката не може да се изучава. Нека да поговорим каква е практиката в другите държави. Хубаво е българите да знаят как са нещата в Западна Европа, в други държави, в други култури. Това, което на мен ми е известно е, че в Англия постъпването на едно дете в едно общообразователно училище е свързано с това, то да бъде насочено към един инструмент, различни видове инструменти се предлагат и детето избира един от инструментите, които всъщност се предлагат за обучение. И всъщност в целия си курс начален
То учи музикален инструмент паралелно с другите предмети. Свири се ансамблово, има музициране, което всъщност го приобщава веднага към музиката. От тези деца не винаги излизат след това професионалисти, музиканти, но вече има образована публика, която цени това изкуство и която преживява чрез него света по друг начин. Освен това, доколкото ми е известно, в Германия има останал е този традиционно голям интерес към обучението по пиано. Свири са извънредно, не винаги професионално, но да кажем в едно училище в Фрайбург, в което беше годишна специализация. Моя позната преподавателка по математика ми каза, че всъщност тя самата, която свирише и продължава да свири на пиано много активно, независимо, че не е пианист, това е всъщност дъщерята на моята професорка по пиано Мара Петкова, тя е получила предложение от учителката по литература да изсвирят на 4 ръце Брамсовите валсове, да свират на Шубан анданти и вариации на 2 пиана. Това са сериозни произведения. Предполага се, че има достатъчно опитност. Освен това, преподавателът по география е бил солист в концерт за цигулка и оркестър. Тоест, това са явно активно свирещи хора, които преподават и имат съвсем други специалности и област на познания. Интересното в момента е развитието вече и на интереса към пианото в Китай. Нашата информация дойде от това, че имаме докторант, който е от Китай в АМТИ Пловдив и той пише дисертационен труд върху разпространението на пианото и на клавирната музика в Китай. Така, неговото наблюдение е, че всеки четвърти от всяко четвърто дете свири на пиано и там се развива, разбира се, и индустрията на производството на пиана извънредно много. Има някакъв бум просто към обучението по пиано в Китай в момента много сериозен. То, между другото, изобщо тези народи в Далечния изток са силно ориентирани сега към класическата музика. Мои приятели, които са в Съединените американски щати и там се занимават с дейност в тази музикална сфера, ми споделят колко голям процент от децата, които учат пиано от цигулка, са от имигранти, дошли от или хора, които живеят в момента в Америка, които са от Китай, от Южна Корея, Япония, от Япония. Да. Там е интересно, че са създадени много стабилни традиции към изучаването на музикален инструмент. Специално за пианото аз мисля, че е ясно най-широките възможности за музициране дава пианото, защото той е полифоничен, многогласен инструмент. Сложна е координацията. Всъщност много сериозно е психофизическото развитие на едно дете, свързано с обучението по пиано. И мисля, че тук ролята на педагога е много важна. Той трябва да бъде човек, който импровизира, който може да навлезе в една индивидуалност, една детска индивидуалност, да я развива постепенно, без някакви ексцесии, някакви катаклизми. Всъщност, чрез музиката ние знаем, че се лекуват и много психични проблеми. Може да се... Ние знаем, например, за музикотерапията. Тя също е много разпространена в... И скоро почна и обучение. И обучение по дисциплина музикотерапия има в АМТИ Пловдив. АМТИ Пловдив, разбира се, ако се така отклоним към тази тема, е едно учебно заведение висше с изключително много възможности за специализиране. Все повече се разширяват специалностите, дисциплините, магистратурите се увеличават като едно след дипломно, след бакалавър направление и откриването на докторските
на провеждането на докторското обучение дава още една степен на възможности след това. И още от 90-те години започнаха и да се проявяват тези, които на времето ги нямаше, изпълнителски профили. Да, 90-те години се откриха вече изпълнителските класове. Има изпълнителски класове по всички музикални инструменти, оперно и оркестрово дирижиране, композиция. Това са извънредно престижни специалности. В тях аз всъщност като изпълнителски профил съм имала много студенти, от които някои станаха педагози по пиано, други корепетитори, в това число и в Пловдивската опера. В музикалните училища работят като корепетитори. Едновременно с това има между тях, за щастие, и концертиращи артисти. Да, това е хубаво, защото концертиращи артист не е много улеснен в сегашната обстановка в България, тъй като се налага до голяма степен или да се самоиздържа, или няма тези щатни бройки сега. Всъщност, преди време имаше дирекция музика, която координираше подобни изяви в страната на концертиращите пианисти и всъщност уреждаше техните ангажименти. Но, за съжаление, не са се появили още импресарските къщи за класическа музика, които да поемат тази роля. А всъщност това би трябвало да се случи, може би. Изобщо нашето общество като че ли често забравя, че най-конвертируемия продукт български е музиката, защото по света, ако има с нещо, с което сме успяли и сме известни от положителната гледна точка, то това са успехите на нашите музиканти. Най-вече това. Най-вече това е... Няма да коментираме отрицателните неща, с които сме известни по света, но... Да, това е давало авторитет на държавата ни, на България. Певци, инструменталисти... Да. С това имаме много известни имена по света. Както и класическа, така и народна музика. И фолклора също е едно голямо постижение за нашия народ, за нашата... Аз затова сега си мисля, че е хубаво и в нашето предаване да обърнем повече внимание на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив, защото тя е едно от сърцата, така е от моторите, от генераторите на културния живот. Тук и има 50 годишен юбилей тази година, така че е много важно да обърнем внимание, защото няма какво да се лъжим, просто пазарният фундаментализъм доста върлува като виждания и сред икономисти, и сред общественици, и все по-бавно и постепенно се завземат позициите от тези хора в идеологическото така поле, в съзнанието на обществото, в посока на това да се оставя културата все повече и повече на самотек, на едно оцеляване пазарно, което практиката по света е показвало, че няма как да функционира добре културната сфера по този начин, а и тя е свързана много и с останалото битие на обществото, защото трудно е да имаш икономика, да имаш успехи, когато духовността страда. Субкултурните продукти, когато взимат връх, и в край на краищата се получава един ущърб, едно увреждане на духовността на обществото. Така че, колкото да изглежда за някои икономисти по-тясно скроени, не свързан този въпрос, той е свързан и с всички аспекти на оцеляването и бъдещето на нашето общество, съхранението на българската култура и не само съхранение, по възможност и нейното развитие. Така че надявам се да полагате грижи, да съхранявате това, което е възможно и да го развивате. Изключително внимание се обръща на... Аз съм, разбира се, в областта на инструменталното обучение, но има един висок ръст на развитие на фолклорното образование в АМТИ. Има и постижения, които са свързани с непрекъснато представяне на този продукт, който студенти и преподаватели получават в АМТИ, не само на пловдивска сцена, но и в радиоефира, в телевизии, които представят
наистина и постижения на и важно и медиите да фолклорния. обръщат достатъчно внимание, Ако защото е не всички възможно, медии да. достатъчно сега в днешното било, време обръщат не би внимание било зле, но едновременно с това мисля, че се така задържа вниманието и към изпълнителското изкуство, което е продукт на нашата работа всъщност в АМТИ, както на студентите, така и на преподавателите. Ние имаме сега много скорошна практика в Радио София, през февруари и през април дори 2 концерта на преподаватели с музика на български композитори и втория с музика конкретно на Иван Спасов, който изнесахме с пианистката Албена Димова в Националното радио. Това е чудесно, че продължавате. В рамките на фестивала Пианисимо, който е за съвременна българска музика. И с това всъщност ние се стремим да задържим вниманието Образно към казано, поддържате фронта така. Ами да, може и така да се каже. Има 2 проблема, които сега са доста сериозни. От една страна много млади хора се ориентират към обучение в чужбина и след това, за съжаление, малка част от тях се връщат в страната. Това до някъде поражда проблем с намаляване на интереса към нашите висши учебни заведения. Освен това, поначало, колкото и да е банално, но и да се повтаря често, ние имаме едно снижаване на раждаемостта, по-малко млади хора и има известно свиване на студентите в учебните заведения въобще и в частност в тези, които учат в училищата по изкуства. Не знам как се справяте с този проблем, с това предизвикателство. Трябва да се стремим по всички начини да привличаме младите да учат и в България, а още по-добре да могат да остават тук, обществото да им даде. Това, разбира се, влиза и сферата на политика, на обществен живот. Да. Това е извън малко музикантската сфера. Ние имаме сериозна задача да снижим, така да се каже, летвата за приемането в нашата академия, но достатъчно да проверим данните, разбира се, на тези, които ще влязат. В тази година аз ще използвам случая да съобщя, че има един прием за педагогика на обучението по музика, който е по документи, т.е. чрез дипломата, чрез оценките от дипломата, особено за тези се отнася, които завършват музикалните училища в България, тъй като се предполага, че те имат една солидна подготовка. Също е намалена сложността и на изпита за тези, които пък идват извън от музикалните училища. Търсим връзка с тези среди, в които може да има кандидати за АМТИ, за нашите специалности. Ние сме непрекъснато делегирани от ръководството на академията в различни краища на България, за да разясним просто за какво става въпрос, когато се говори за обучението в АМТИ. Аз мисля, че излизането в чужбина е така решение на всеки индивид, но има и някакви плюсове в даже на практика се проявяват, когато се обучаваш в една среда, която има нужда пък от нови кадри и всъщност заемаш в момента място, още докато си студент, което е празно, което е необходимо да се попълни. По този начин можеш всъщност да си осигуриш една бъдеща работа, която е трудно, когато се върнеш да намериш от чужбина. Става един период по-сложен за адаптация. Така че бъдещата реализация може да се окаже по-лесна, ако тук се завършва. За тези, които са решили да живеят в България, което е много похвално, е хубаво да учат там, където ще работят евентуално. Биха могли да се реализират. Аз искам да добавя нещо за ползите от обучението по пиано, защото и моята майка, професор Цанка Андреева, е ваша колежка и тя даде десетилетия на изучаване на ползите на обучението по пиано, изобщо всички моменти, свързани с методиката на обучението по пиано. Едно от нещата, които аз съм почувствал върху себе си, свирайки от малък на този инструмент, е, че възпитава една много голяма дисциплина. Това е хубаво родителите да го знаят, които решават евентуално с какво да се занимават тяхните деца, дали имат поне като хоби занимание с музикален инструмент. Човека, който е свирил на пиано, който дори няколко години любителски се занимава, винаги изгражда едни добри навици за самодисциплина, за работна така атмосфера, защото едно е да риташ топката и помежду другото да учиш уроците първи, втори, трети, четвърти клас, друго е да имаш редовни занимания с музикалния инструмент.
Така че това е до някъде формиращо личността. Да, разбира се. Аз мисля, че тази системност, която поначало има в едно обучение и една урочна работа, тази системност, тя се превръща в система на работа, система на занимания, система на концентрация върху и целенасоченост върху, да кажем, изучаването на един инструмент. В това отношение, разбира се, е изключителна ползата от обучението по музикалния инструмент, но не само. Аз мисля, че тук той дава доста повече насоки в развитието на малкия човек. Той и въображение, и въображението, и фантазията, не само звукова, въобще свързана с... Ако ще ти една артистично способност да се превъплащаваш с творчеството изобщо, защото като винаги дейност. изпълнявайки нещо от малко или много, ти се превъплащаваш и в идеите, в една друга мисловна среда, в една друга реалност. По този начин всъщност децата попадат в усещането си за своето можене, за своята способност. Т.е. те почват да вярват в себе си повече. И всъщност аз тук искам на Лидия Кутева, една много известна българска пианистка и педагожка, да кажа нейните думи. Тя казваше: обичта към себе си чрез музиката я култивираш и всъщност това го правиш, за да докажеш музиката. А след това музиката ти помага, за да забравиш за себе си, да се отдадеш изцяло на нея и да се превърнеш в един стойностен изпълнител. Тоест, тук двата процеса, като вървят, то е едно друго развитие в детето. После то получава аплодисменти, когато добре се справи. Да, тук е хубаво да споменем и сценичния опит, който се трупа, защото едно малко дете, което свири на инструмент, то трупа и сценичен опит. Се изявява, да, пред дори публика. На малко ниво, пред родителите си само, пред близки. Вече чувства своята значимост. Ако пред твоите хора се яви на сцена, не само това, то се учи на това да излиза на сцената, след това помага и за публични изяви на такъв човек. Да, разбира се, изпълнението пред публика всъщност е нашата цел. Всякакви публични изяви има предвид. Ако той човек стане менеджер или... в този защото смисъл. Много хора, хубаво е да мислим вече не само за хората, които учат музика, за да стават професионални музиканти, както ви споменахте и за този модел, който е разпространен примерно в Западна Европа, както виждаме в Китай, на изток, в много държави и в Русия също. Да. Общо взето това да посвириш няколко години на пиано. на една интелигенция, всъщност. И учиш се да излизаш пред публика, което е много важно. Да. Защото ето сега има едни уроци за публична реч, за ораторско изкуство. 90% е от това нещо, проблемите, които хората срещат, например, при това да усвоят публичната реч, е притръпването за това да излизаш пред сцена, на сцена пред хората. Да, това е труден момент. Той се култивира много лесно чрез музиката и чрез музикалното изпълнение. Това исках да кажа. Общо взето така стремя се да направим някаква агитация на хората, да поощрява децата си да учат музикален инструмент, пиано, разбира се и други инструменти, цигулка или каквото там решат родителите, но те трябва да знаят, че ще направят един добър подарък на своите деца, независимо дали след това те ще станат професионални музиканти или не. Да, това всъщност е нещо, което в хода на още в България не се знае. Още като че ли в нашето общество се смята, че трябва да учи музикален инструмент едно дете, ако то ще става след това или има голяма вероятност да стане професионален музикант. Докато никак не е задължително. Аз имам собствени наблюдения в Германия, още 86-та година, като малък бях, така малък, подрастващ, на едно турне. Масово свириха децата на музикални инструменти, любителски, разбира се, без много голямо напрежение, но напротив, ли не, те блок, свирят флейти, за удоволствие. Да, най-различни инструменти. Те свирят за удоволствие. Това беше Западна Германия преживяват тогава. музиката, да. И много ни удиви, защото ние имахме една друга система. Тук имаше много сериозно професионално обучение, но като че ли любителството беше така на заден план, по-целенасочено. докато там традицията е голяма. И може би трябва да поощряваме ние да приемем този модел, да има масово музициране и след това вече да става отсяването на тези, които желаят. Ами това би станало, ако се върнат в по-голяма степен музикалните паралелки, там където се изучава по-усилено музика и инструмент. Те също малко или повече бяха намалени в България. Имаше известен период, в който музикалните паралелки
бяха на много места, на много общообразователни училища имаше специализирани музикални паралелки. Сега останаха твърде малко, но това е начинът всъщност един по-голям кръг от деца да се обучават все пак в един музикален инструмент професионално. И защо пък да ни приемем и английския модел, където на всяко дете да бъде предлагано да свира някакъв инструмент? Да, и то всъщност за свободното Нищо не пречи, си време в свободното време, без това. кой знае какви натоварвания. Сега е време да минем към рекламния блок, след който ще продължим нашия разговор. Реклама. Не сменяйте канала. Плодохранилището в град Стамболийски, което се намира на продължението на улица Христо Ботев, предлага камери за съхранение при температури над нулата на плодове, зеленчуци и всякакви хранителни продукти. Фирмата предлага електрокарни и мотокарни услуги. Имаме лиценз за съхранение на плодове и зеленчуци. Възползвайте се от изгодните цени. За контакти 0887 822 391. Търсите уединение сред природата? В парк Родопи, на 30 км от Пловдив, Екохотел Здравец ви предлага прекрасни условия за пълноценен отдих, спорт и релаксация. Можете да ползвате и модерния спа-център на хотела с басейн, парна баня, сауна и солариум. Хотела разполага с 73 стаи, 4 апартамента, мезонети, студия, конферентни зали за бизнес мероприятия, лоби-бар, ресторант и дискотека. Вашия ключ за зареждане с енергия и настроение е Екохотел Здравец. Ако сте ценители на българското и качествено месо, месарница Гароен ви очаква само на 100 метра от прелеза на булевар 6 септември. Заповядайте, най-ниските цени са тук. VIP клас. Най-добрата мъжка мода за вас. Благодаря ви, че не сменихте канала. Втората част на нашето предаване продължаваме разговор с професор Богданова. Сега целта ще бъде да видим и да изясним малко повече за нейния живот, за нейната кариера, за това как е избрала музиката, за нейното родословие, защото тя има много интересни работи, които може да разкаже на зрителите. Професор Богданова, нека да кажем малко сега за шуменската връзка, защото вие сте така наследник на много интересни родови личности. Разкажете първо за вашия дядо. Димитър Тюлев. Той е така емблематична. Димитър Тюлев е баща на майка ми и има музикално образование, което се дължи на една стипендия, получена от Светия Синод в Санкт-Петербург. Той е свързан с издирването на български разпев, така нареченото българско песнопение, което е запазено в Молдова и Русия след турското робство. Участвал е в дискусиите след това за български разпев, но основно той е бил учител по музика, бил е диригент на църковния хор, основател на един хор Добри Войников. Така или иначе на много места е цитиран като изследовател на български разпев в България. Значи като с на страната на Добри Христов. Още от вашия дядо почва музикалната връзка. Тази линия. След това майка ми беше учител по пиано. Наследила бях пианото на дядо си. Първото пиано, на Как се казваше майка ви? Майка ми се казваше Теодора Богданова, Радева в последствие. Тя преподаваше пиано и акордеон. Беше и директор известно време на школата, музикалната школа в Търговище. Преподаваше и в Шумен към Деня Шумен. Пиано. А тя учила при учителката на Панчо Владигеров? Да, тя нямаше университетско образование. Тя беше учила пиано до последния си клас в гимназията при Павла Жекова, която е учителката всъщност по пиано на Панчо Владигеров, на чието име сега е Музикалната академия в София. Да. Българския композитор, големия български композитор Панчо Владигеров. Е свързан с Шумен също, а другите личности, които там, вие сте ми разказвали как са изпълнявали камерни произведения вашия дядо и други хора в Шумен. Поначало в Шумен е имало сериозни музикални традиции, още от създаването на първия български симфоничен оркестър в Шумен, който
преди освобождението се е основала още 1850 година от чешкия музикант Михаил Шафран. След това вече се връщат шуменци, които са учили в Европа музика. Това са самата Павла Жекова, виенски възпитаник, Веселин Спиров, който е баща на педагога, професор Александър Спиров, който работи в Пловдив също, да. Това са Зихиров, Зидаров, цигулари. Те са правили квартети, трия, свирили са много музика, както за домашно музициране, така и пред малка аудитория, но е имало традиция да се музицира. То там, доколкото знам, имало и нещо като театрална трупа в тези времена. Още първата театрална трупа, дали е към читалището в Шумен или в Лом. И оперета ли? Оперета също. Да. Първата оперета. Имаме информация за Шумена, защото бяхме близки и ние с, Бог да го прости, актьора Бончо Румов, с Любен Гройс, режисьора, и те така са ни разказвали. В моето детство имам някакви спомени. Аз, майка ми повече знае и семейството за въобще шуменската култура, която е била доста развита. Просто е имало още преди освобождението на България и в тази... Много събития са свързани с културния живот на града, точно тези първи институции. Това бяха, може би, първите уроци при майка ви по пиано? Всъщност тя ме насочи към пианото и още на 6 годишна възраст. Тя ми е първата учителка, започнах да свиря. След това кандидатствах в детската музикална школа и там при Надя Дудикова продължих да уча пиано. След това Варненското музикално училище? Да, естественият ход на нещата беше да продължа в Варна при Петър Витанов, но една година имах период на подготовка, когато сама пътувах на 14 години до Варна. И тогава той ме подготви. Получих първа награда, защото участвах в конкурса Светослав Обретенов в Провадия. Оттам нататък кандидатствах и постъпих във Варненското музикално училище в класа по пиано на Петър Витанов. Там първия концерт тогава беше, симфоничен оркестър. Първи курс в музикалното училище, за първи път свирих с оркестър. Това беше първия концерт Бетовен. Сега като си помисля, си дам сметка, че той е един от най-трудните концерти за пиано, но това беше вече стратегия на моя учител. Имах възможност да го свиря. Хвърли в дълбоката вода. Да, точно така. В най-дълбоката и под диригентството на Йордан Дафов имах възможност да свиря за първи път с оркестър и така започна. Да кажем малко и за вашия баща, който имал афинитет пък към изобразителното изкуство, и защо и как? Не само той, всъщност е племенник на един голям български художник, Никола Маринов, който до 40-та година е професор в Художествената академия в София. Тоест Никола Маринов е на неговата майка брат фактически. Да. И който всъщност има много големи ученици, като Илия Бешков, като Жендов, Иван Ненов, Илия Петров и така нататък, една плеяда български художници. Самия той е бил ректор дори на Художествената академия. Маринов, да, Никола Маринов. Баща ми е общувал много с него. Но едновременно с това той имаше и склонност да чете много историческа литература, специализирана литература, тъй като той беше семепроизводител. Наследил от баща си един чифлик край Шумен и като семепроизводител той четеше много специализирана литература. По-късно стана и пчелар, но основната част, основната доминанта в неговата биография е един процес, по който всъщност е осъден. Той като привърженик на земеделците? До някъде, да. Това е всъщност едно време, в което група българи, които живеят в село Панайот Волов, сега край Шумен, са свързани с случка около бягството на един млад земеделец, бягството от правосъдието му. И всъщност те са го подкрепили в един период и после биват наказани. И той попада в Белене. Да, в лагера. И то добре, че е дошъл след това този априлския пленум малко да се
нещата леко да се охлабат, слава да Богу, пусне той човек. има амнистия по този априлски пленум и аз вече тогава, 56-та година, съм на 3 годинки и мога да живея заедно с Но баща си. колко години изкара баща ви в... 3 години е бил в... 4 години всъщност. Там била доста страшна атмосферата. Аз съм говорил с лагерници, оценели. Да. Никога не е говорила за тези години, така че не мога да преразкажа. А тогава майка ви всъщност се налага, може би, да Тогава работи, тя започва да работи, да преподава да. И по пиано. Тя не е имала, може би, преди това намерение. Да разкажем на зрителите, има една интересна история с дарението на вашия прадядо, мисля. Да, той е с Тоест, Богдан Ганев. по башна линия, бащата на... дядото на вашия баща. Така се пада, нали да, така? със същото име като баща ми. Той е бил един от основателите на тютюневата фабрика в Шумен и малко преди да почине прави едно дарение. Нека да поясним, че тя е основана още преди освобождението на България. Да. Тя е основана преди освобождението. Той е акционер в тази с фабрика. Някакъв турски предприемач. Да, с турски предприемач, но същевременно мисля, че този турчин е имал голямо доверие в него и след това оставя на дядо ми воденето на делата по фабриката. Той е имал много напредничеви виждания за това производство, като в този период рядко са се изкупували машини от Англия, но всъщност той е доставил такива, за да модернизира производството. Но както и да е, мен ми струва много ценно това, че той е станал дарител на един парцел и сума за построяване на училище в Шумен. И това училище всъщност до 1956 година е носило неговото име. Богдан Ганевото училище, са му казвали. Да. И все още сградата съществува? Сградата беше възстановена и модернизирана много от сегашното шуменско ръководство и мисля, че доби един изключителен вид. Аз, когато я видях, направих всичко възможно, за да изработим с моите братовчеди, негови наследници също, една плоча мемориална за дядо ми, която сега стои на фасадата на детска градина Пчеличка в Шумен. Да. Това е много хубаво да не се забравя близката ни история, защото тя е малко така под килима скрита. И добре, че има хора като вас, които се опитват да възстановят къщата на историческата правда. Историческата памет така, трябва да кажем. остане, да. Виждаме тук, че под Велени имате така от една страна влиянието на майка си, чрез нейните уроци по пиано, от друга страна този афинитет към... Да, има една музикална линия и една тютюнева линия. Да, и тютюнева и художествена. Тя вашата сестра Моята сестра наследи тютюневата линия, защото стана инженер-технолог по тютюните и всъщност тя преди мен дойде да живее и работи в Пловдив, защото завърши хранително-вкусовия институт в Пловдив. Добре, сега да изясним след Варненското училище как отидохте в София, какво се случи по време на вашето следване за вашата преподавателка. Вие имате един момент в Софийското музикално. Да, всъщност аз съм завършила Софийското музикално училище, защото се наложи да се преместя след Варна. Там бях ученичка на Людмила Стоянова. Една линия, която отново води от Шумен някакси, защото Людмила Стоянова е племеница на Веселин и Андрей Стоянови, двамата братя, които са български музиканти, големи също и са родени в Шумен. В музикалното училище имах контакти с Илияна Батенберска, един изключителен човек и педагог. Тя преподаваше съпровод. Май нейният баща нещо по Народния съд беше... Да, тя е имала сериозни проблеми, тъй като биографията е с черни точки. Баща и всъщност е убит от Народния съд. Той е бил народен представител. Добър музикант по време също. На 9 септември. Попаднали сте на... Имах този късмет наистина да се срещна с много, много добри музиканти и това всъщност ме отведи и към професор Мара Петкова, при която постъпих, когато вече ме приеха в музикалната Сега може би академия. малко хора знаят, дори от музикантите, на каква точно традиция тя наследник. Това е хубаво да се знае, че е свързана и с далечната традиция от Лист.
Тя е немски възпитаник, да, но всъщност е ученичка на Клаудио Арао. А Клаудио Арао пък е ученик на Ференц Лист, така че Ференц Лист е бил нещо като... Ние се шегувахме тогава, като нейни студенти, че сме внуци на Ференц Лист, все пак. Или правнуци по-скоро. Да. От тази ера, в която пианисти са били нещо като сегашните рок-звезди. Концертирали в огромни салони с публика, овации. Говорят така по... Да. Концертният живот е бил изключително атрактивен. Да. А Ференц Лист е бил от най-атрактивните участници в него. Той е обаятелна личност като цяло и красив човек и изобщо пълен виртуоз. Да, Мара Петкова обаче беше наследила наистина от тази школа една свобода на изпълнителството на пиано, която свобода е много необходима. При самото нейно свирене, макар че тя вече не концертираше, когато аз бях при нея, на млади години е била почти дете вундеркинд, после голям виртуозитет в свиренето си е показвала, но свиреше много естествено, много непосредствено, нямаше напрежение в нейните... Кажете малко и за вашите изяви по чужбина. Тогава сте имали шанс? Тогава имаше шанс да участвам в Италия, в Милано. Конкурсът е Торе Поцоли, който, между другото, никак не би трябвало да се подценява. Получих там 3-та награда и това за мен е много важно събитие. Първа награда в първия конкурс Поцоли има не друг, а Маурицио Полини, който е едно голямо име. Нашия сънародник Божидар Ноев има 3-та награда също на този конкурс. Беше наистина много важна стъпка за мен в... Тогава за пръв път видяхте и Италия. Да. И след това... Да, се влюбих в Италия, може да се каже, и я обичам много. А вие знаете малко италиански, говорите италиански и немски, доколкото знам. Това са езиците, които ползвам, може да се каже. В последно време по-скоро италианския, но започнах да уча немски от малка. Скоро в едни курсове. Знам, че имахте някакви по тази програма... По програмата Еразъм, която е европейска програма за мобилност в висшето обучение. Часове, майсторски клас бях направила в Триест, в консерваторията и също в град Тренто, в Северна Италия. Значи италианската линия продължава. Така през времето. Надявам се. Много ценни за мен като опитно са тези курсове, които проведох там. Има ли сте шанси във Франция да отидете по време на вашето следване? Франция беше следствие на участието ми в Лауреатски дни Катя Попова, един фестивал в Плевен, който събира за солисти лауреати на международни конкурси. Там имаше един френски импресарио, който ме покани в Бордо и участва в младежката секция на фестивала. Така че това беше едно много хубаво също. С половин солова програма в рецитална форма се изявих. Така, това беше по покана на френската страна. И след това, по време на вашата специализация или по време на следването още започва и подготовката ви за участие в конкурса Чайковски? Да, 1978 година участвахме една голяма група български изпълнители в конкурса Чайковски. Има много от Пловдив, които бяхме в тази група. Аз специално, заедно с Албена Димова, например, спяхме в една стая в хотел Расия. В Москва участвахме след една голяма селекция и една много сериозна подготовка, която българската държава ни осигури. Тук, скоби, един много любопитен случай имаше. Трябваше да се изсвирят цялата програма за конкурса, трябваше да изсвирим на сцена. И тъй като имаше и 2 концерта, които подготвяхме за 3-тия тур, един от които Чайковски концерт, Добрин Петков беше този, който предложи... Диригента, за тези, които не са музиканти, да обясним. Диригента на Пловдивската филхармония, този голям музикант, който винаги подпомагаше българското изкуство и специално младите изпълнители, позволи ни в една програма
На първо място аз изсвирих Чайковски концерт, след това имаше други участници и на края на програмата още веднъж се изсвири Чайковски концерт от Албена Димова в една вечер. Само защото искаше да ни помогне нашата подготовка. Да, това е много уникална да бъде ситуация. качествена и да не изложим страната си. Между другото, на Чайковски конкурс, с който завърши всъщност моето обучение в София, усетих за първи път този олимпийски дух, когато представиш страната си и трябва да не изложиш не само себе си, просто не е точно твоето важно представене. Да, не само личното его, така Тогава разбрах какво чувстват спортистите. Между другото, държавата има и някои добри неща, които е свършила по това време и знам, че е осигурявала и концерти на младите талантите, така да кажем, студенти в страната, още по време на следването ви. Аз съм имала, да. На тези, които са по-изявени? Трябваше да имаш някакво доказателство, примерно извън България, някакво лауреатство, за да можеш да получиш тази подкрепа и да ти бъдат уредени концерти в България. Имаше такива случаи. Аз съм имала и с оркестър, и самостоятелни концерти, чрез дирекция музика. Това беше една изключително добра практика. Институция, да, добре работеща институция и само полезна. Само може да си мечтае сега един млад човек да бъде подкрепен. Да съществува, да. А нека да разкажем малко и за унгарската връзка, защото освен италианската, така има пак по линията косвено Лист, Клаудио Арао. Нещата в моя живот наистина са доста свързани по някакъв начин. Два пъти ходите в Унгария? В Унгария първия случай беше моя интерес към унгарската клавирна школа. Участвах в летен семинар по клавирна интерпретация. А след това, 1984 година, направих специализация в Ференц Лис, Музикалната академия Будапеща. Там бях при Каталин Немеш, ученичка на Бела Барток, но имах възможност да посетя и института за педагогически институт за подготовка на учители по музика, така както е всъщност тогава и ВМП и Пловдив беше бившето название на Академията за музикално танцово изкуство. В този институт Бела Барток всъщност посещавах методика на клавирното обучение, теория и практика. И там интересно е, че са идвали хора, които са реализирани в Съединените американски щати, не е било само от соцлагера. Това беше един период, в който унгарската общественост канеше унгарци, които са реализирани в чужбина, дори и беглици за времето си такива там бяха. Там по-широко скроено беше положението в Унгария. За да има полза за Унгария. Да. И тогава Георг Шебяк, той направи един майсторски клас, който беше на изключително ниво. Успях да го чуя. Същевременно Золтан Кочиш, който също имаше майсторски клас, слушах, беше изключително полезно време за мен. Разкажете и за малко за вашата концертна дейност, съвместно с други ваши колеги в камерната област, както и солистичните ви изяви. Когато дойдох да живея вие имате в двете сфери. Да, аз свирих много камерна музика, освен солова и с участие на оркестър. Свирила съм с Боро Памукчиев много дълго време, като обоиста Боро Памукчиев, който сега живее във Франция. Имала съм концерти с Мичо Димитров, цигуларя Мичо Димитров, Недялчо Тодоров цигулка, Магдалена Чикчева виолончело. Имаше една традиция за образователни концерти, което беше много добре тогава. Аз съм участвала в тази програма за образователни концерти и като по читалища, солов по училища, по предприятия, с най-различни изпълнители и с различни теми. Не беше затворено класическото изкуство само в... Не, имаше възможност да се направят тези лекции за приобщаване на един по-широк кръг от слушатели към музиката. Аз Недялчо Тодоров с квартета там. Пловдивски струнен квартет. Участвали сме в фестивала за камерната музика. След това сме правили записи в радиото. Известните диригенти, изтъкнатите, освен че вашия съпруг е диригент сега, нали това? Това е една по-късна съдба, която ни срещна с Георги Димитров 1996 година. Участвах в концерта по повод 50 годишнината на Пловдивската филхармония и това някакси беше една крачка към един следващ период в живота ми, когато вече
станах съпруга на диригента Георги Димитров. Изтъкнатия български диригент, който дълго време беше и Той шеф беше на оперно-филхармоничното дружество. Да, и в Русе също, на ОФД Русе, на операта в Русе е бил. И в момента диригент. е водещ от изтъкнатите и водещи наши диригенти. То така е хубаво, може би, човек в личния живот да може да има общи теми с човека до себе си. Да, наистина е много... Да може да обсъжда много зареждащо, това, което го вълнува професионално. Когато имаш възможност да споделиш някакви професионални проблеми или впечатления и срещнеш едно разбиране, което вече може да ти даде и други теми за мислене. Според някои наблюдения, най-стабилни са тези отношения, при които хората имат и близки интереси, интелектуални и професионални. Сигурна съм, че е така и наистина благодаря на съдбата. За другите диригенти какво ще кажете? Тези, с които аз съм свирили. Ето този случай по диригентство на Добрин Петков за мен е незабравимо изживяване. Освен това, свирила съм по диригентство на Румен Байраков, защото има и композитор Байрактаров, Румен Байраков, Иван Кожухаров, Алексей Измирлиев, Андрей Андреев имаше такъв диригент също. Свирила съм с Йордан Дафов и в друг случай, не само в началото на кариерата си. За мен е така едно изживяване и свиренето по диригентство на мъжа ми, но тогава вече е малко по-солидно напрежението, защото изявата е много сериозно ангажирана. Интересът е, нека да кажем, защото вие сте изпълнител и на класическите произведения от известни класически автори, но и на български композитори. Съвременна българска музика продължавам да се интересувам и всъщност изпълнението на българска музика ми е донесло наградата Пловдив 1994 година. Да споменем някои от композиторите. Композиторите, към които винаги съм изявявала интерес. Това е на първо място Панчо Владигер, българската класика, Веселин Стоянов и вече, идвайки към наши дни, Иван Спасов. Много първи изпълнения имам на негови произведения. Някои са написани така под впечатление от моето свирене. Същевременно Симеон Пиронков, Лазар Николов съм свирила много. И не само за соло пиано музика, но и камерни произведения. Напоследък съм свирила и с Анета Артинян, една по-млада виолончелистка. Да, добре познавам. Да, с нея имаме доста концерти. Тя е много добра виолончелистка. Много качествен музикант, много добър инструменталист. Сега, аз имам, разбира се, и практика като педагог. Надявам се, че успявам да създам... Те вероятно са на много места вече, вашите студенти. Да, надявам се да създам едни качествени професионалисти. Някои от тях имат награди на наши международни конкурси. Изявяват се като сериозни изпълнители. Последно Андриан Лазаров имаше концерт с симфоничния оркестър на опера Пловдив, програма Гершвин. Едновременно с това Мария Загорска има непрекъснато концертира като корепетитор. Елвира Матева. Те сигурно са десетки. Да, няма да мога да спомена всички, но тези, които практикуват пиано, са много. Да, като практикуват като изпълнители. И в Пловдив, и в България, и в чужбина някои от тях. Да, някои, разбира се, работят. Сибел Мехмет, например, е една моя бивша студент, която е в Германия. Говорили сме с вас също. Малко пропуснахме да споменем повече за класическите композитори в мястото, което те заемат във вашата изпълнителска кариера. За Шуман, за Брамс имате по-специално отношение към тези композитори? Да, моята професорка така ме насочваше повече към творчеството на Шуман и Брамс, отколкото на Шопен в романтичната музика, и за това аз имам доста произведения, които съм изпълнявала. Креслериана, Шуман, това са сонатите на Брамс за пиано. Шуман, Брамс, вариациите са ми много репертуарни, Чайковски тема с вариации. Така, за това се сещам в момента, но едновременно с това никога не оставаше концерт без да изпълня някакво произведение от Баховото творчество или от барока, скарлати, сонати,
Хайден. На мен ми се отдаваше доста изпълнението на сонатното творчество, по принцип като жанр. Да. Това е една много дълга тема, разбира се, за тези композитори, защото те са приплетени и с съдбите на много ваши колеги. В край на краищата, целият този период, 80-те, 90-те години и сега след това, след по-късния период, е един период на много интензивно развитие на музикалната култура в България, на концертното творчество. И при всички случаи това е част от вече съвсем близката ни история и да се надяваме от нашето бъдеще. Нека да ви попитам, как виждате ви бъдещите си планове, образно казано, творчески, вашите лични, на академията? Аз смятам, че ще продължа да задълбочавам търсенията си в клавирната педагогика и в изпълнителството, доколкото, разбира се, възрастта ще ми позволи това. Намирам за интересно да търся нови пътища, защото в методиката трябва и да се променят нещата. Времето го изисква. Децата, които се появяват сега, са много различни. Те имат много повече възможности за развитие и тяхното обучение би трябвало да върви в малко по-различен план. Мисля нататък да насоча своите търсения. Да, защото е много важно да подготвяме и следващите поколения, които да приемат щафетата. Те са изключително надарени и много информирани. Както децата, така и учителите да се подготвят. Това също е много важно. Всъщност, за това трябва да мисли бъдещото поколение педагози, което ние формираме в момента в АМТИ. Мисля, че има възможност да се насочваме и да се стремим да накараме обществото да уважава повече авторитета на професионалистите. Аз мисля, че това е нещо много необходимо. Колкото може повече обществото да се запознае с добрия професионален опит на хората с авторитет в всякаква област. Не става въпрос дори само за изкуството. Защото те би трябвало да са водещи фигури. Да. А на финала на нашия разговор ще ви задам един такъв въпрос. Той е малко банално, може би звучи, но кои са така ценностите, които са ви водили в вашия жизнен път? До момента поне. Преди всичко, това са християнските ценности. Ние сме сега в Страстната седмица, вече влизаме преди Великден. Обичта между хората, човеколюбието по принцип, свободата на индивида, свободата и възможността той да изрази себе си, своите възможности да покаже, своето мислене, да няма потисничество в мисленето на хората. Това, какъвто и да е повода, откъдето и да идва това според мен не трябва да се случва. Свободата като израз на духовност я смятам като най-важна. Мисля, че това беше добър финал за края на нашето предаване. Много ви благодаря за участието. Много успехи пожелавам и на вас и на Академията за музикално танцово и изпълнително изкуство. Благодаря ви. Благодаря. Довиждане на нашите зрители до следващия път.